Вотът на недоверие не само, че не се случи, но дори имаше обратен ефект, коментират световни медии. Днешният резултат показва повишена подкрепа за кабинета на Жан-Клод Юнкер, тъй като в края на октомври Европейският парламент избра комисията с 423 гласа за, докато днес подкрепа на Европейския кабинет гласуваха с 38 депутати повече. Вотът бе внесен с 76 гласа от групата Европа на свободата и пряката демокрация и независими евродепутати заради порочните данъчни практики в Люксембург, докато Юнкер е бил ней премьер. Според анализатори, вероятно голяма роля за гласуваната подкрепа за Юнкер е изиграл и новооповестеният му план за осигуряването на над 300 милиарда евро за насърчаване на инвестициите, растежа и за етоста в Европа. Същевременно самият той поднови искането си да се установи еднакъв подход към корпоративния данък в Европейския съюз. В момента повечето евродепутати смятат, че внеслите вота на недоверие евроскептици искат единствено да навредят на Европейския съюз, а не да се справят с избягването на данъци. Също времено обаче, се наблюдава за силен натиск върху Брюксел да се справи с страните, които представляват данъчен рай, тъй като търпението на мнозина относно избягването на данъци се изчерпва, пише германският вестник Шпигел. Според тях, практиките на Люксембург може да са законни, но не са честни, защото се засилва впечатлението, че системата благодетелства банките и големите компании за сметка на обикновените хора. Според критиците на Юнкер е проблемно, че именно той, който е ръководил страна, използваща подобни практики, сега трябва да гарантира, че тези схеми ще бъдат разследвани и предотвратявани в бъдеще.